Здравейте, пичи! Това е PokerFace TV и сега ще ви покажа следващата част на Survival-а. Като за начало ще ви покажа до сега къде сме стигнали с сървъра. Така. Значи, тук може би сте видели за втория етаж, наличи обзори. Но новото е, че имаме Enchanting Table. Даже ще се енчантна нещо. Кирката ще се енчантна и друго няма. Така. Тук да ви покажа какво сме направили. Това е най-главно втория етаж. Ето. Друго, което да покажа е... Тук има кула. Направихме доста лъкове. Има и храна. Така. Друго нещо. За Светко. Къщата му. Мисля, че е почти, казвам, завършен вид. Да. Е напълно готова. Той ще прави сигурно още видео по нея. Така. Друго. Да, най-важното нещо. Имаме телепортер до ада. Съм ходил все още в ада. Това беше шега. Защо е телепортер, като няма да ходя? Да. Само да видя координатите. 4, 69, 52. Добре. Тук... Лопата нося ли, не нося ли? Кога пък съм носил? Само да видя това какво беше. Пясък на душите. Това съм забрал ако беше. Той мисля, че е гравел. Не, аз пък гравел, какво говоря? Още... Как ми дойде на кол? Камакота, да. Ясно. Ще събера малко. Имам запалка. Имам карта и компас, вече съм се направил. Тук има лава. Без обсидиан може да се доцука. Та. Ще се връщам. Да видим ето къщата. Какво е станало с нея? Добре. Да видим докъде е стигнала. Така е станала, значи. Друго нещо, което искам да кажа е... забравих да кажа и че пътища да вече имаме като пътче нещо такова. Това, което пропуснах да кажа е, че сървъра вече ще минава на Bukkit и мисля да го правя с... да не е с хамачи като сега. Ще си правя реално IP-то. Друго, като го направя, ще направим клип, където ще оставим IP-то на сървъра, ако искате влезте. Мапа ще е този, постоянно ще се обновява. Ще има хубави плагини. Като цяло сървъра ще стане хубав, но сървър без хора не е интересен, не е хубав, така че ако искате да играем заедно, пишете.
WTF. Добре. Като цяло това е. WTF е. Ще има всеки писани. Добре. Друго искам да покажа как се направи фермичката тук. В смисъл с дърво. И разбрах, че проблема е бил, че се иска светлина. Иначе не растат. Страшен проблем. Няма значение. Отивам този един обсидиан, не знам. Явно съм го пропуснал. Това беше всичко, което искам да кажа. Чао.